За да станем по-естествен прехода по темите, Стивен Петков и неговия агент Даниил Петков останаха тук зад камерите, за да чуят коментара на Георги Градев, който се занимава с спортно право и където що има заплетен случай в българските предели на тази игра или в европейските, то е на среща. Много са, не само за ЦСКА София, ЦСКА Москва ще говорим, много са темите, за които искам да те изпитам тук на живо. Но първо, ти имаш възможност да слушаш разказа на Стивен Петков и ситуацията около това мало момче. Твой коментар за нещата, които са му се случили. Добър вечер на зрителите, добър вечер и на теб. Ще започна от там, че аз наблюдавах целия разговор зад камерите. И преди да слушам това, което говореше Стивън, наблюдавах неговите реакции. Научил съм се в работата си да наблюдавам реакциите на хората и от тях да си вади изводи също. Language. Точно така. Между другото, само да вметна, след апелативната комисия, първата му реакция, той се разплака пред камерите тогава. Сега тук беше все пак по... Точно така. Тук си личеше какво изпитва това момче, когато говори. Дали казва истината или не. Това, което аз видях зад камерите, ще го кажа на зрителите, защото това е моето лично впечатление на живо, което съм сигурен, че камерите не могат да го видят. Е първо, че той говори изключително спокойно, равномерно. Това човек на 19 години, който лъже, не може да се владее толкова добре. Ти си като полиграф на лъжата, но се не видя. Да се надяваме, че съм. Може. Но... Да. Да, доста хора вярват на това, което казвам и затова заставам за думите си. Значи за мен ама това момче се владее добре. И не обичат това, което казваш. Много хора не обичат истината, но истината е такава, каквато аз я виждам с моите очи. И си я казвам така, както аз се чувствам. Добре, дай за случая. Да. Виждам Стивън притеснен, виждам го изчервен пред теб. Това не се вижда на камерите, но го виждам в същия момент как той говори спокойно, равномерно. Един човек на 19 години, който няма достатъчно жизнен опит, не може да се владее в такава ситуация, ако той е виновен. Не може да бъде толкова перфектен. Той, ако е толкова перфектен, трябва да е в Холивуд, не на футболните терени. Зад мен това момче казва истината. Това е първото, което искам да ти кажа. И второто, преди малко да се заровя в детайлите на неговия случай, на него искам да му кажа тук в студиото, понеже го виждам в момента, че той не знае в момента съдбата какъв страхотен шанс му дава. Смисъл? Съдбата му дава шанс той да се откъсне от тази действителност, която съществува в България, която е изключително грешна и неправилна, както чуваме от всичко, което става. И му дава възможност той да отиде в чужбина. Това, което никой не знае и не се сеща според мен, е, че тази санкция, която му е наложена на него, важи само за пределите на България. Съгласно правилника на ФИФА, тази санкция може да важи извън пределите на България, само ако дисциплинарната комисия на ФИФА също я одобри. Но дисциплинарната комисия на ФИФА не е като скандалната дисциплинарна комисия в Футболния съюз. Тя ще проведе собствено разследване, преди да одобри въпросната санкция. Няма абсолютно никакъв шанс юридически тази санкция да бъде приложена в международен мащаб. Тоест на Стивън Петков в момента му се отваря един страхотен шанс да излезе зимата в чужбина и да забрави за България и да не се връща никога. А като виждам, той е добре обгрижен, има си екип, има си агент, има си адвокати. Такива хора стигат неминуемо до успеха. Един ден той ще се сети след 4-5 години за това, което съм му казал, когато е някъде в чужбина. Ама вие след времето може да стисате ръката и заедно да върите напред, че ти си в тези среди. Макар че веднага да отворя, защото... Но аз искам да довърша това, което казвам, за да остане в аналите. Че това момче след 5 години ще играе голям футбол, в голям отбор в чужбина и няма да си спомня за тук и няма да иска да се върне за тук, както Бербатов не иска да се върне тук. Заради хората, които сега го прокудват в България. Добре. Така че има и светлина в тунела. Той още слуша, но аз към тебе отправям въпроса. А в крайна сметка, след като и в световен и в европейски мащаб, и особено тук в България, се получават и официални писма, и писма, които се крият от УЕФА, включително ето тук преди две седмици за Марек, за самите мачове, че падат по 3-5 на 0, те паднаха после 4 от Лудогорец. Аджиба, къде е това черното и тази манипулирани мачове, където се чуваме за тях, ама всъщност, като стигнем до конкретни личности, те са невинни. И как къде е черното тото? Те ФИФА ти казаха къде е. Черното тото е в националния отбор на България. Мача с Естония, доказан уговорен мач. Ти да чу някой да си призна вината, почваме от Бой Михайлов и слизаме надолу. Вината върху съдиите тогава. Е, кой е виновен? По това време Бой Михайлов беше замшеф на съдийската комисия на УЕФА. Той не знае ли кой му свири мача? Боби Михайлов подписва договорите за мача с Естония на 15 декември и заминава на 24 декември в Сингапур с Лучо Танев да празнува Коледа при онази фирма, която един от тях лежи по затворите. Кога? До кога ще се крием? До кога ще се крием? Какво правят Лучо Танев и Боби Михайлов за един ден в Сингапур миналата година? Тоест, извинявай, септемврис. Какво правят тия хора в Сингапур нон-стоп? До кога ще се криеме? Дай да кажем имената. Излезе Стоичков и каза: събудиха ме в 1 часа през нощта преди мача с Албания да уговаря мача. Боби Михайлов ме събуди. Извикаха Стоичкова в следствието.
И го направиха луд с камери. Боби Михайлов бил минало там преди това, но никой не го е заснел. Хора, стига сме се крили. Дайте поемем отговорност. Черното тото е в националния отбор. В момента FIFA разследва мача ни с Южна Африка. Отново същата сингапурска фирма е направила мача. Матеос излезе в книгата си и каза, че мача с Саудитска Арабия в Турция преди мача с Естония също е бил оговорен. И да, твърди, че Михайлов го е оговорил. Ако аз се казвам Михайлов, първата ми работа е да почна да съдя Матеос. Ако аз се казвам Михайлов, първата ми работа е да почна да съдя Градев за думите му. Само че Градев ще извади справка къде е ходил Михайлов по това време. И трябва да обясни все пак какво прави Сингапур. Две седмици по-рано ти подписваш договора, след две седмици Сингапур, след един месец мача е оговорен. Айде, моля ви се. Трябва да започнем отгоре и да режем отгоре надолу, а не да търсим някакви малки човечета. Стивън е страхотен футболист, но той е много малък за тази система. Дай да се върнем само за една минута на Стивън, за да ти кажа нещо не, важно. Не, не, стана не чемпионка в тази система. И въпреки всичко, защото... Очевидно е, че някой използва ситуацията около това, което се е случило, най-вероятно се е случило с националния отбор, за да си разчисти сметките с него. Кое оставям на хората да си мислят? Ние нямаме доказателства с теб и затова не е хубаво да поговорим повече на тази тема. Но да говорим за това, което имаме доказателства и факти. Правилника на дисциплинарната комисия. И да кажем вътре какво пише. В случаите, когато е образувано досъдебно производство за деяния по алинея 1, а това са деяния, когато по надлежния ред е установено влияние на развитието на резултата или на крайния резултат на футболна среща, т.е. все пак футболна среща трябва да се изиграва, за да установиш, че има влияние върху резултата и или на крайния резултат. Само да вметнем, че 3 на 0, 1 на 0, 1 на 0 бяха. Остави да вметваме. Него са го отстранили по-рано, преди да почне мачовете. В случая трябва да има влияние върху самия резултат на футболната среща. Той не е в състава. Той не може да повлияе. А не е ли престъпление, ако си тръгнал да... Това да... може да е престъпление по друг закон. Това е правилника на БФС. А, ти за... В правилника на БФС пише, когато по надлежния ред е установено влияние на развитието на резултата или на крайния резултат на футболна среща. Значи от това подразбираме, че трябва футболна среща да е изиграна. Както не е в случая с Марек, 10 000 лева. Глава. И на този случай се върнем, защото и там е скандално това, което са направили БФС. Така и казва, в тези случаи, когато е образувано досъдебно производство за тези деяния, дисциплинарната комисия може да спре правата на футболиста. Тоест, може и да не ги спре. Не е задължително да ги спира. А от този текст аз разбирам, че трябва да има образувано досъдебно производство срещу конкретния извършител. Това, което ти ми даде сега, тук и го виждам, това удостоверение от районна прокуратура Враца, срещу Стивън Петков не се води никакво следствие. На какво основание му се спира? А това в Ботевград е срещу неизвестен извършител. Няма значение. При всички случаи Стивън Петков не фигурира в тези сводки. Питам, на какво основание му спираш временно състезателните права? На какво основание? Срещу него няма дисциплинарно производство. Дисциплинарният правилник е пред мен и е категорично ясен. Нито е участвал в тези мачове, та да може да манипулира резултата от тях, нито срещу него се води следствие. За какво му спират правата? Очевидно е, че е жертва в ръцете на някаква игра между някакви хора. Това е очевидно. А тия две комисии, които са взели тези решения, те са абсолютно скандални. Те са абсолютно скандални. Там има толкова безумни решения с тия хора, като почнеш от спирането на трансферите на ЦСКА преди две години заради НИСЕ, на базата на правилник, който аз после осъдих БФС и доказах, че е нищожен, където ЦСКА дори не знаеше, че има такова дело срещу тях. От дисциплинарната комисия, аз разбрах един час преди да се съберат вътре. Чакай, че ти сега ще излезеш спасител на червените. Еми не, то няма какво да се спасяваме, те ми спряха трансферите. То няма как да ги спасиш. Когато си извикани всичките в 2 часа в кабинета на президента и той ме казва какво решение да вземат и те в 5 часа са го взели, ти как да ги спасиш? В същия момент аз на плажа в Слънчев бряг разбирам, че ще се води и такова дело. Как да защитим ние ЦСКА? Апелативната комисия го приема също решение. Случая с Иван Горанов, още по-фрапиращ случай. Помниш го младежкия национал от Берое. Никъде в документите на БФС и на ФИФА не пише, че младежки национал трябва задължително да бъде пуснат. Или че ако е пуснат националния отбор, не може да бъде върнат. Това говорим за скандала, абсолютно, когато Петър Купчев никъде не пише, че трябва да си пускаш младежките национали. Задължението е само за мъжките национали. И едната и другата комисия казва, че Берое трябва да бъде наказан. За какво, по дяволите? За какво наказваш ти без вина? Къде пише, че не можеш да си, да, че трябва да пуснеш национала си в младежкия национален отбор? Никъде не го напише. Скандална комисия. И двете, и апелативната, и дисциплинарната са престъпно скандални комисии. Всичките им членове до един са подставени лица, които са послушковци и които взимат и дават решения по скайп, кроме. Аз, когато ходих на комисия при тях, с Калиакра Каварна, те бяха трима, трябва да са четирима, за да имат кворум, и ми казаха, колегите пратиха две пълномощни по скайп. Ама кворум означава най-малък брой присъстващи.
ти хора в, заседателната зала. А не най-малък брой хора, които са изпратили пълномощните си. Те са толкова скандални тия две комисии, че аз затова ти казвам, че заради тия хора и още други такива като тях, тая цялата сграда на футболния съюз трябва да е срутена, всичките изгонени или вкарани в затвора и построена наново. Тогава няма да имаме Стиван Петков, Иван Горанов и така нататък. Много си радикален сега. Няма друг, няма друг начин. С тия хора няма друг начин. Сриване до основи и започване на нула с млади хора. Според мен, ако ти ако продължаваш да водиш някой от делата на хората, които съдят ЦСКА, и ЦСКА си загуби лиценза, червените фенове ще срутат сградата и ще свършат тази работа. Аз не водя дела срещу ЦСКА. Добре, дела не, но консултираш хора, които имат, имат претенции, имат очаквания. УЕФА и ФИФА не са като дисциплинарната и епилативна. Абсолютно не са. Да, чувал съм, че там по друг начин се действа. Ето факта тук от делото Пакорар от преди 2-3 дни. Пакорар от април, не от 2-3 дни. От 2-3 дни излезе официалната информация, че щат неща трябва да платят 260 000 евро, иначе делото е... Тя излезе още април, да ти кажа. Някой сега си измисли, че имало някакво обжалване, което ЦСКА бил загубил, но то няма такова обжалване. То няма опция за обжалване. Делото Пакорар е на първа инстанция в КАС, а не като обжалване в КАС. При дела в първа инстанция единственият шанс да обжалваш е на много-много ограничени основания в Федералния съд в Швейцария. Едва ли ЦСКА го е направил точно това. И освен това, при такива дела ФИФА не изпълнява. Тук чета непрекъснато някакви небивалици от твоите колеги, че ФИФА трябва да изпълни решението на Пакорар, че ФИФА била наредила нещо на БФС. Абсурд. Няма такова нещо. Добре, защо червената общност остава с впечатлението, че ти защитаваш интересите на предишните собственици от Итан? А огромен брой, да не кажем 95% от наследените проблеми, дела и финансови ангажименти са именно поради лошо сключени, неизпълнени договори и ред други закононарушения на предишните собственици. Сега новите теглят последствията от това. Най-вече финансови, лицензионни. Горките. Направо ги съжалих. Миличките. Ви представяш си какви лоши собственици има преди това? И такива, такова наследство им остават на тия хора. И те година и половина мъчат се, бутат и не става, и не става. Е, тия оправдания за предишното ръководство са толкова несериозни. Аз имам един много любим пример, който го давам във Фейсбук на тия фенове, които ми задават същия въпрос. Аз ти продавам на теб кола на старо, с изхабени гуми. И ти казвам, кормай, смени си гумите, защото тия гуми са изхабени, всеки момент ще гръмнат. Ти обаче не взимаш по внимание моята забележка. И след една година и три месеца тия гуми се пукат. И ти излизаш по медиите и навсякъде ми викаш, то, Градев, как може да ми продаде тази кола и така ми се пукат гумите? Той ме прецака. Сега съм по джанти. Това е случая на ЦСКА в момента по отношение на старите собственици. Не са ми приятели, заплашваха ме по телефона след като напуснаха клуба и заради това, това са тримата души, Венци Живков, Иво Иванов и Димитър Борисов, които са единствените в моя телефон, които са блокирани да не мога ми звънят. Така че толкова на обвинението, че аз защитавам Титан. Титан за мен са един хикс, задраскани, изчезнали завинаги. Аз съм работил винаги в ЦСКА, само поради една причина. Радостин Василев и Кирил Калинков. Друга причина няма. Всички знаят кои са тези хора. И да, от всичките дела, които аз съм водил за ЦСКА, които са между 12 и 15 на брой международни, от които нямам нито едно загубено до момента, въпреки че вече години и половина се занимавам с тях, все още не е излезло решение срещу ЦСКА по тези дела. От единствените, от тези всичките дела аз не съм взел нито един лев. Единствените пари, които взех от ЦСКА за труда си, беха по събирането на вноска солидарност от Астан Вила за Сашо Тонев, взех 10% от тази сума и в момента ЦСКА ме съди да ги върна. 10% от сумата... Която аз на Вила трябва да е на ЦСКА. Аз взех 10% по договор и в момента ме съдят, за да върна тази сума. Това е моята равносметка от ЦСКА. Аз съм печелил дело, например, с Национал Мадейра за 500 000 евро, които съм спестил на клуба. По отношение на недобре написаните договори, нещо подобно ти каза, категорично или не съм съгласен с теб. Или договорите са умишлено, чудесно написани. Умишлено залагани суми, които после никой не има намерение да плаща. Направи разлика. Едно е какво се договарят собствениците, изпълнителния директор с страните. Съвсем друго е какво е влиянието на юристите върху тази оговорка. Многократно им е казано, това не е изгодна оговорка. Те игнорират мнението на юристите и само казват, ти напиши това, което съм ти казал. Юристите пишат. Самия факт, че играчите могат после да си вземат парите от ЦСКА чрез процедури в